както ви се е случвало до момента, ще се ви се случва и за напред. Въпросът е, че има кой да ви помага, кой да ви дава сили, така че да вървим заедно напред. И именно нещото, което се молиме и ще се молиме и пак в църквата, е Господ да ви даде сили, да вървиме всички заедно. Със собствени сили трудно ще извървим път. Почти невъзможно. Мъчиме ли се по наш начин, няма да можем да вървим. Именно заради това ще се молиме Господ да ни дава сили с Неговия път. Сега ще ви четеме Словото Божие, което е за реката. Това, което започнахме в църквата да казваме. Ще отидем при реката, ще ви питаме в това, което Господ ни приканва и казваме, че Господ ни приканва днес да включиме завет с Него, да дадем обещание. Значи, както сте се врикчали едно време в вашите си съпрузи, защото Ана без тебе, така сега по този начин ще се врикчем в вярност към Господа, да му служим с живот, имот и всичко, що имаме. Вече не е наше, а е Него. Намира се в Деяния на апостолите 8 глава. Когато искате у вас, може да го прочетете всеки път. А тези, които се бяха разпръснали, обикаляха и разгласяваха Божието слово. Така Филип слезе в града Самария и им проповядваше Христос. И множествата еднодушно внимаваха в това. Ангел от Господа говори на Филип: стани, тръгни на юг по пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа. И той стана и отиде. И ето човек от Антиопия, евнух, Веломоша, за етиопската царица Кандакия, който беше поставен на цялото и съкровище. И бе дошъл в Ерусалим да се поклони. Навръщане седеше в колесницата си и четеше книгата на пророк Исаия. А духът каза на Филип: приближи се и придружи тази колесница. И Филип се завтече и го чу, като четеше книгата на пророк Исаия, и каза: ами разбираш ли какво четеш? А той отговори: как да разбера, ако не ме опъти някой? И помоли Филип да се качи и да седне при него. И мястото на писанието, което четеше, беше това: като овца бе заведен на клане и като агне пред стригача си не издадва глас. Така и не отвори устата си. В унижение той бе лишен от правосъдие. А в неговия род, който ще опише, защото животът му се отнема за земята. И евнухът заговори и каза на Филип: кажи ми, моля ти се, за кого става това? За кого, простете ми, става това? За себе си или за някой друг? А Филип отвори устата си и като започна от това писание, благовества му Исус. И като вървя по пътя, стигнаха до вода. И евнухът каза: ето вода, какво ми пречи да се кръстя? И Филип каза: ако вярваш с цялото си сърце, можеш. А той отговори: вярвам, че Исус Христос е Божия Син. Амин. Амин. Господи Исусе, Татко святи и праведни, благодарим Ти, както скопецът видя реката, така и ние сме днес пред тази река, Господи. Наново, Татко Небесни, да си припомним и да дадем обещание пред Тебе, Татко Небесни, да остане стария човек тук, на реката, на мястото, Господи, и да се новородиме всички ние. Нека тези мои сестри, Господи, които взимат днеска водно кръщение, нека да излезнат новородени и изчистени в Святия Дух, Господи, чрез Тебе, Татко Небесен. Чрез Твоето кръщение, Господи. Помогни ни, Исус, помогни ни, дай ни сили, Господи, да благоуспяваме във всяко едно нещо, най-вече с Тебе и чрез Тебе, Татко, мили мой. Амин, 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 амин. Сиска е първата. Открива сезона. Да следвам Господа, аз се реших да следвам Господа, ни да назад
гледа назад. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Но аз ще следвам, Господа. Но аз ще следвам Господа. Исус ще дойде да ни вземе. Исус ще дойде и ще ни вземе с Него вечно на небе. С Него вечно на небе. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Но ще следвам Господа. Но ще следвам Господа. Исус ще дойде и ще ни вземе. Исус ще дойде и ще ни вземе. С Него вечно на небе. С Него вечно на небе. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Но аз ще следвам Господа. Но аз ще следвам Господа.